Показвам ви проблема на момиче, което дойде при мен преди няколко месеца. От дясната страна до ухото й тя нямаше никаква коса. След преглед с трихологическата ми камера, видях, че под кожата й всъщност има заспали фоликули. И това ми даде надежда и на мен, и на нея. През следващите 4-5 месеца работихме с стимулираща терапия. И виждате резултатът днес. Косата расте днес плътна и се възстановява удивително добре. Споделям това, за да ви покажа, че проблемът, когато се хване на време и се работи правилно, косата може да се възстанови. Чудесата се случват, когато има грижа, постоянство и правилна терапия. И вие, ако имате този проблем, обадете ми се. Телефонът е в началната ми страница, пишете ми на Viber и ще отговоря на всеки един от вас и ще ви помогна.